Здравейте хора, добре дошли в видео, кой ще снимаме Пиги. Извинете за звука. Ще играем Пиги, както казвам. Абонирайте се, лайкайте и с камбанката, да. И нека започваме. Не знам защо ми толкова ми забива. Така. Няма никой тук. Само да не натисна това, че ще извика някой. Така. Аз мисля, че няма никакъв ключ. What? Какво? Защо е тя? О, не, сега трябва да спектейтвам. О, не! Това е добре. Почти всички са умрали, както и аз. Алма е била убиец, а пък Пиги е бил робот. What the Sigma? Добре, може ли по-бързо да почне? Аз избирам планета Карнивал. Избирам. Те всички избраха там. Аз мисля, че там е по-хубаво и по-се намира. И по-бързо се избягва. Да, а пък Пиги ще бъде плеер. Или ботка. Не знам. Аз ще бъде ботка. Искам ботка да бъде. Никой да не се пада. Ще бъде Пиги, ама само че е плеер. Ми става. О, не, тя е Пиги. Ако ви харесва видеото, ще направим още на Пиги. И да. I'm coming for you. Добре, като идва за мен. Или за него. Не знам за кой. Така. Нека да започваме тук. Ето имаме ключ. Но аз мога ли да го взема? Да, мога. Но не знам за къде ще ни трябва, защото отдавна не съм играл играта. Да отваряме. Има ли това дърво колко ми пречи? И тук имаме жълт ключ. Това не знам за какво. И тук имаме зелен. Който ще използваме за зелената врата. Само Пиги да не дойде. Ей, йоу! Добре. Игнорирайте този човек. Мога ли да взема червения ключ? Казах, мога ли да го взема? Да. Малко ми пресъхна горното. Забравих за къде е този червен ключ. За тук е бил синият. Ама за червеният не знам за къде да го сложа. Червеният мислих, че е тук. Да, тук е. Така, добре. Но за тук ще ни трябва стълби. Дъски. По-точно. Аз само се обърквам. Аз не мога направо да го взема. Не. Ако мога сега. Сега се засиля хора. Не. Той не може толкова много. Сега вече ще мога. Не. Трябва ми да стане 6. Гледай сега хора. Не. Какво ще направи? Какво ще прави? Не Пиги ме заклещи. Става. Добре.
А ние не можехме ли да избягаме оттам, брат? Но не, защо избра мен? Но не, за дълго няма да ме фанеш. Защото аз съм тук. О, забил ми малко. По-бързо, ако може. Така. Сега отиваме и го отключваме. А не, той е отключен, Влад. Добре, ама къде да намерим дъска? Не знам къде да намерим. За тук няма нищо. И това е проблема, че няма нищо. Буквално този човек е намерил всичко. За сейфа. Той го използва. Брат, те всичко са отворили без да знам. И сега това да го сложа. Да, what? Човек, како е? Брат. Това го вземам, ако мога. Какво е това? Piggy is now gone for... да. Piggy го няма за 20 секунди. Добре. За тук ще ни трябва пушка, което ние нямаме. Да. Буквално. Оня го спечели. Мисля. Да. Ако спечелим тази игра, ще свърши видеото. Ако загубим, ще свърши пак. Това е един много кратък клип. И не знам. Само да не се... Еми чао, хора. Ще видим някоя друга игра на Piggy. Чао и се видим следващия път. Това е кратък видеоклип. Иначе някога да направя. Чао, абонирайте се, лайкайте. Ай.